Има огледал там. Става YouTube хора. Днеска сме се събрали с Данчо и с Криската да игра на магари, обаче ние ще се кръстим аут. Един показва упражнение, другите двама трябва да го повторят до 2 пъти. Ако не успееш, получаваш буква. Правим камък, ножица, хартия да видим кой показва първи. Ножица, хартия, 1, 2, 3. Смятай. Първият челендж ще е 3 хендстенд пъшъпа на страдал на паралетки. Готов ли си? Готов съм да гледам. Предизвикане. Доста лесно начало. Даже обувките не са. Смятай. За първото никой няма буква. Добре сме. Като второ предизвикателство правим 2 пълни хендстенд пъшъпа, 11 degree пъшъп и 30 секунди страва пънчвот. Малко хард. Важи. Гледа ли ще се справи? Ще почва обнадеждаващо. Дай. Броим го. Шит. Ми харесва на къде отива. Зле почват. Стоиме на големите, прихващаме на малките, наимте. Какво мислиш? Хилми. Мам. То ще е в по-рано. Не дейте да псувате. Остана дигането. Дай! Броим го. Браво! Опит номер кой? О, пробваме с другата ръка първо. Първият челендж. Лана от всяка ръка, 5 елси пулъпс. Много е здраве. Данчо не му харесва. Охо. Силно почваме. Чека направо не знае. 3. Ай, още 2. 4. Директно да пишем. Направо си ходим. Айде. Основателя на калистениката. 25. Оп. Човека е излязъл на 2 ръце от майка си. Бе, става. То тук вече е лесно. Какъв е нагъл, как изнаглява, гледай. Виж какъв. Unbreakable eye contact. Леле. След малко ще ти пишем уто. Нещо по-трудно трябва да измислиш, моите момче. Да не скажа и на ръце. Правилно се разпляскане на ръце. Пускаме здраво повече негатив. За него ще има У.
Ще ли да ни покаже? Аз ще ни обещавам, искам сега да го гледам. Ще ни обещавам. Бъде, давай. Тъй, следваш силово на Йосиф бавно и дигаме към стойка. Ще бъдеш аут, ма аз ще бъда само А. Показвам. Ако се провалиш, нали знаеш, че излиташ? Аут. Добре. Давай. Брат, ти си супер. Чакай се, опря. Айде, да, Джо. Интервю преди втория опит. Какво мислите? Има ли шанс? Ще си отказваме. Няма как да стане. Това просто няма как да стане. Така, стигнахме до споразумение. На мен заплача с пляскането да пишем А. И той сега преди малко има А. Оставяме едно в едно на Хикс. Да видим. Следващото предизвикателство направо ще го покажа, понеже е трудно за обяснение. Видим какво ще показваш, което е толкова трудно за обяснение. Лошо почваме. Майко... На косъм. О! Увладяхме го. Какво викаш, лесно ли беше? Много. Правим страдал. Панч. Затваряме краката на фул. Пускаме дълбоко 90 градуса на лице. Поглеждаме към публиката и я връщаме. Това е. Не знам защо си помислих, че въобще ставам за тая игра. Дигаме стойка, тесен хват, две диаманти на стойка, две добавяме на стойка и две широки на стойка. Кой те? Ти пишем У. Няма да пишем. Стрейт бар стойка, към 90, връщай. И това е. Тежки са тренировките с него. Гадно! Прогнозата каква е? Никой не съм правил такова нещо, така че най-вероятно тук ще пишем. Твоята прогноза каква е? Не мога да кажа, това е все пак човек ли да е за... Все пак е човека стойка, знаеш ли? Now or never. Сега разбирам защо си такъв зря.
Но най-вероятно Юри победител път ти пише. Бързо. Бързо. Инсейн. Дигаме от сега, стойка, революция, можем само пауза за баланс, правим лицева, отпускаме 15 дигане. Всичко от най-добре. Разбрах. Айде, броски. Правильно. Оу, шит. Нищо, има още един опит да го пробва. Се обърка, кажете на камерата. Слаб съм. Нема сила вече, да направо цяла тренировка става. Почвам. Да. Ето това е личния фичър. Ето това е личния фичър. Положението е мисията невъзможна. Я кажи автор ефекта на китката. Много боле. Опит номер 2 започва. Време е да се ходя без. Щяхме да го зачетем. GG, GG, бро. Много боле. GG, бро. Good game. Браво, човек. Много готин гейм. Благодаря за участието. Кой е харесал, коментирайте отдолу какво да направим още с двамата звяра. Продължайте да растете, братите.